Здравейте, приятели! Отново се включваме от бебешка борса Sky Market, град Варна, квартала Спарухово. Както добре знаете от предните ни видеа, ние успяхме да създадем един уникален продукт за град Варна, а и не само, може би и за България. Успяхме да съчетаме бебешки магазин с детски кът и заведение към него. Ние ще следваме тенденциите на модата в грижата за бебето, за децата като цяло, но искаме да бъдем още по-инновативни и да внедряваме нови механизми. В това число обявяваме, че през август месец ние ще следваме тази модерна наша тенденция и ще можем да приемем вече и криптоплащания в нашата борса в физическия ни магазин, а много скоро и в уебсайта ни, когато бъде готов. Благодарение на нашите партньори от Altcoins ще можем да приемем плащане от над 120 криптовалути, които ще може да направите светкавични транзакции на място при нас и да закупите нужните за вас стоки, за вашето бебе, за вашата жена или за татковците, разбира се. Така че очаквайте през август месец стартира